Времето, което ни остава в Европа сутрин днес до финала, ще отделим на ситуацията в района на Северна Корея, защото там индикациите никак не са безобидни, особено в последните дни. Затова имаме експерт в тази посока тук в студиото. Приятно ми е да ви представя професор Нако Стефанов, изследовател на Източна Азия, японист и още много неща, професор. Ще ми извините, че няма време да споделя част от биографията ви. И все пак... Да ни кажете сега, първоначално, обобщената картина, какво вие виждате в района на Северна Корея? Това, което се случва в последните дни особено. Ами първо да кажа добро утро на вас и на добро вашите утро. Зрители. И следващото, което бих искал да кажа, че да, там продължава да се поддържа много високо равнище на напрежение. Тоест продължава се първо не само словесната война, но знаем, че и определени действия, тоест американски изтребители, бомбардировачи, така с бръснеш полет минаха близко до... Без да навлизат в територията. Да, да. И това пък предизвика реакцията от страна на КНДР, когато те заявиха, че се считат, че им е обявена война и те са готови да свалят американски самолети, даже и да не навлизат в техните пространство, въздушно пространство. Тоест, това е продължаване, пак повтарям, на тази словесна война. Градуси се дигна още повече, при което, значи, има и едно друго развитие, свързано с КНР. Значи, щатите заявиха, че ще почнат да ограничават така достъпа на Китай, на Китайската народна република, до своите пазари, във връзка с това, че тя не изпълнява обещанията си, както заявиха те, за да окаже въздействие върху КНДР във връзка с нали, ракетните изпитания, ядрените изпитания, на което пък Китайската народна република отговори, че тя ще започне да прави сделки на нефтените борси вече не в долари, а в юани. Имайте предвид, че в момента Китайската народна република е най-големият вносител на нефт в света, което при всички случаи вече говори за един удар върху долара. Почна ли нефта да се търгува в юани, това ще бъде много силен удар върху долара. Така че тук виждаме и един такива развитие във връзка с проблемите на Корейския полуостров, въобще в Източна Азия. Освен това, Китай се ориентира и към други пазари. Виждаме тук и в нашия регион имат сериозни амбиции, така че това едва ли ще ги притесни по отношение на Съединените американски щати? Ами вижте, принципиално погледнато, да, в известен смисъл, да, Китайската народна република, предвид тези санкции, които са срещу Руската федерация, и тя използва този момент, за да може да навлезе тук по-активно в Европа. Сега това е едно лирично отклонение. Отклонение от темата, но то е също част от развитието на ситуацията на Корейския полуостров. Глобалните политически интереси в този регион и в тази връзка немалко експерти, до някъде и ваши колеги, коментират, че в крайна сметка там има едно по-скоро безобидно дранчане на оръжие с оглед постигането на именно политическите цели. Сега, вие мислите ли така или съществува реална опасност? Сега, има даже различни други мнения. Даже има едно мнение, изказано от някои анализатори в световното пространство, така информационно, които даже изказват мнение, че едва ли не има някаква договорка между КНДР и Съединените американски щати, по която договорка, значи там се дига шум и по този начин пък американците се настаняват там със своето оръжие. Знаем, че се разположиха противоракетна системата за противоракетна защита, че там даже те обещават, че ще разположат тактическо ядрено оръжие в Южна Корея и че по този начин това едва ли не така играят, нека така да кажем, срещу Китайската народна република и Руската федерация. Аз не съм склонен да поддържам подобни мнения. Единственото, което може да се каже тук е, че при всички случаи, според мен, не бива да се прибягва до военно решение. Знаем, че външният министър на Руската федерация Лавров заяви, че едва ли ще се прибегне до военно решение, тъй като действително става дума за ядрена страна, каквато е КНДР, която има и своите средства за доставка на ядрено оръжие. Знаем, че даже Ким Чен Ун обеща, че ще направят така ядрен опит с още по-мощна водородна бомба в Тихият океан, като начин за доказване на своята решимост. Трябва да се каже, че
какво може да бъде тук решението за мен. Освен това, само да вметна и едно от последните анкетни допитвания сред американци, те също са по-скоро на мнението, че не трябва да има военна интервенция. Да, изчака да се види евентуално. Тук малко едно разногласие тук се прояви в управляващите кръгове на щатите, докато тая словесна война се води и Тръмп излиза така с доста гръмки заявления. Неговият военен министър заяви, че те все пак ще се въздържат от някакво военно решение, но никой не изключва в крайна сметка при наличието на разполагането на такива военни сили на Корейския полуостров даже някакъв случайен инцидент, който случайен инцидент по веригата на вече разпалилото се напрежение може да доведе до сериозни, бих казал, хуманитарни катастрофи. Да, те позволиха си преди няколко седмици ракета прелетя над японски територии, така че... Да, прелетя над японска територия. Ние не знаем, ако действително стигне до някакъв ядрен опит с водородна бомба, какво ще бъде това, в какви размери ще бъде. Плюс, естествено, все пак и това прелитане на самолети американски също така внася допълнителен тон в това напрежение. Решението според мен може да бъде само едно на този етап. Първо снимане на това напрежение, прекратяване на тая словесна война и започването на преговори. Кой обаче може да инициира такова нещо? Защото очевидно Северна Корея си търси и политическите дивиденти. Тя очевидно иска и намаляване на санкциите и признаване на ядрена сила. И като ядрена сила, да. При което, доколкото се чувства, значи тя смята, че преговорите трябва да се водят на една двустранна основа между Кенедера и Съединените американски щати. За щатите това е абсолютно неприемливо от гледна точка на това, че ще изгубят лице, така да се каже, в едни такива двустранни преговори. На времето имаше формата шестранни преговори, значи КНР, Руска федерация, КНДР, Съединени американски щати, Япония и Южна Корея и Република Корея. Даже преди изборите Меркел заяви, че тя е готова, и Германия е готова да се включи като представител на Европейския съюз, е готова да се включи в едни такива преговори, т.е. те да придобият едва ли не седемстранен формат. За мен това е решението, да се започнат подобни преговори, да се инициират подобни преговори, да се види къде да се почнат да се водят тези преговори, за да се стигне най-малко до снемане на това напрежение, до понижаване на напрежението, а от тук вече да се търсят някакви решения, които да са компромисни. Не могат да бъдат никакви други, освен компромисни тези решения. При наличието все пак, виждате ли, там са ядрени държави, не само КНДР вече е ядрена държава, това е абсолютно вече доказано, там и КНР, и Руската федерация, и един, повтарям, инцидент, който може да доведе до конвенционален или не дай Боже до някакъв ядрен удар, ще означава включването на много страни, нанасянето на ущърб на страни, които не биха искали в никакъв случай това да се случи. И най-големият пострадал според мен ще бъде корейския народ, независимо от коя страна на демилитаризираната зона той се намира. В крайна сметка това напрежение, което витае в този регион, как се пренася на континента, стария континент? Вижте, то като че ли трябва да кажем така, остава в някаква степен изолирано в рамките на Източна Азия. На нашия континент по-скоро влияят други, да се казва, събития, санкциите срещу Русия, това, което става, да кажем, в Испания, или даже в по-голяма степен, според мен, е това, което става в Близкият изток, като че ли повече засяга Европа, стария континент, отколкото събитията в Източна Азия, макар че, пак повтарям, ако там нещо се случи, несъмнено последствията ще засягнат цялата планета. Тоест тук може да се получи, така да се каже, катастрофа с планетарен мащаб. Ако трябва още малко да поразсъждаваме и да се спрем на лидерско ниво, чисто персонално, от една страна е Доналд Тръмп, от друга страна е Ким Чен Ун, там има ли някаква междуличностна, дори ако трябва, битка за надмощие? Според мен, това е моето мнение, въпреки личностните обиди, които бяха нанесени, даже Ким Чен Ун използва един термин, спрямо Тръмп, което застави даже англоязичните медии да почнат да търсят, откъде идва този, термин, който буквално означаваше старец, така да се каже, който маразматичен. Да. Мисля, че не е толкова на личностна основа, тук става дума действително за сблъсък
пък, който несъмнено се използва според мен едно напрежение, но тук за цялото това нещо стои, бих казал, един доста сериозен геополитически конфликт, свързан с борбата на две тенденции. От една страна тази еднополюсната тенденция, т.е. един еднополюсен свят начало с щатите, а от друга страна това е борбата за един многополюсен свят, нали, като така разрушителите на тази многополюсност, несъмнено това са Китайската народна република и Руската федерация. И ако трябва една прогноза да направите? Все пак аз продължавам да бъда, така се каже, може би малко наивно оптимист, но се надявам, че проблема ще намери своето решение в този смисъл, че най-малкото, което е така, първата стъпка според мен, е да се понижи нивото на тази словесна война. Защото, пак повтарям, другата опция е много страшна и просто не бих искал върху нея да се мисли и да се коментира. Оптимист, ама наивен. Ами, защото възможно и трета опция, нещата да продължат да вървят в това русло, което въпреки това е опасно, защото даже една словесна война в крайна сметка може да избие на някъде, даже в резултат на някакъв случайен инцидент. Ако погледнем така, какъв е разумният компромис от едната и от другата страна в момента? На даденият момент най-разумното е да се прекрати словесната война. Не може, когато вие се ругаете с някой, да сядате на маса на преговори. Разбирате ли, без тази първа стъпка, прекратяване на словесната война, не би могло да се започне никакви преговори за търсене на някакво решение на този доста комплексен въпрос, какъвто е въпроса на Корейският полуостров. Освен ако няма наистина някаква такава договорка, за която и вие спомена. Все пак това е някаква хипотеза. Аз съм длъжен да кажа на нашите зрители, че има такава хипотеза, а пък... За мен това остава все пак в рамките на хипотезата. Не смятам, че нещата са чак толкова конспиративни в това отношение. Добре, много ви благодаря за този анализ, благодаря, който направихте за нашите зрители за Европа сутрин. Благодаря ви, професор Нако Стефанов, гост на Европа сутрин и последният ни събеседник за днес. Така ще завърши днешното издание. След малко обаче са новините. Всички важни теми остават в полезрението на колегите ни. Те ще ви информират. Останете с програмата ни и ние ще бъдем отново заедно по същото време утре, между 6:30 и 9:00. Желая ви хубав и успешен ден. Довиждане!